Здравейте, драги приятели! Аз съм Калоян Гичев, вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. И сега ще ви покажа една много хубава и вкусна рецепта. Ще направим салата от кисело зеле, червено цвекло, лимец запарен в термос. Ето виждате как се е надул. И малко хранителна мая, две супени лъжици сосамов тахан, копър и микс от подправки, в случая чубрица, кимьон, сминдух и може би още нещо. В началото слагам цвеклото в блендер. Разбира се, по желание може да бъде настъргано, но аз често използвам блендера. Готово. Сега ще видите, добре наситнено и го добавям при зелето. Комбинацията между кисело зеле и червено цвекло е чудесна и друг път сме споделяли други рецепти в здрав живот, но сега с лимеца и подправките ще видите колко хубаво ще се получи. Така, цвеклото е при зелето, добавяме лимеца, хранителната мая, копъра, подправките и сега разбърквам. Уха е много хубаво, много пълноценна, богата салата, виждате, с български продукти, с изключение на хранителната мая. Така, и накрая остава да добавим сосамовия тахан. Отново разбъркваме. Така, нашата вкусна, бърза и здравословна салата е готова. Това, че я наричам салата, далеч не означава, че тя не е хранителна. Тя си е направо цяло ястие, даже ястие и половина. Сега ще го опитам, но да знаете, че съм го опитвал много и всеки път се радвам колко е чудесно и вкусно. И сега отново се радвам. Препоръчвам ви, докато има още кисело зеле, действайте. Надявам се тази рецепта да ви е била интересна и да ви влезе в употреба. Всичко най-добро и до нови срещи!